Какво е Вселената? Вселената, толкова огромна, че ние дори не можем да я обхванем с ума си. Но какво всъщност е тя? Материя, енергия или нещо много повече? Здравейте! Добре дошли в Beyond Belief, мястото, където науката и мистерията се срещат. Ако обичате да търсите отговори на големите въпроси, абонирайте се и останете с мен. А първият ни въпрос е: какво е Вселената? Ще отговорим на него от две гледни точки. От тази на науката и от тази на мистерията. Представи си, че всичко, което познаваме, звездите, планетите, галактиките, дори самото пространство и времето, някога не е съществувало. Имало е само нищо, но не просто празно място, а абсолютно нищо, без пространство, без време, без материя. И тогава, преди около 13,8 милиарда години, се случва нещо необяснимо. От това нищо се появява една точка – сингулярност. Тази точка не е като обикновена точка. Тя е била по-малка от атом, но съдържала в себе си всичката енергия и материя на бъдещата Вселена. Хората си представят експлозия като бомба, но не е така. В един миг, по-малък от миг, тази точка започва да се разширява с скорост по-голяма от светлината. Големият взрив не се е случил в пространството. Той е създал самото пространство. Преди него дори времето не е съществувало. Секунди след експлозията, температурата е била милиарди градуси. Появяват се първите елементарни частици – протони, неутрони, електрони. След няколко минути започва формирането на водород и хелий, първите елементи. След стотици хиляди години Вселената се разширява и изстива достатъчно, за да се образува светлината. И това е първата светлина, която пътува и до днес. Милиони години по-късно започват да се образуват първите звезди, галактики, а след още милиарди години планети, живот и накрая ние. Това е обяснението на науката. Но какво е най-мистериозното? Големият взрив обяснява как се е развила Вселената, но не обяснява какво е причинило самия взрив. Как от нищо се е появила енергията? Какво е имало преди големия взрив? Науката няма окончателен отговор. Някои казват, че времето започва от големия взрив. Няма преди. Други вярват, че има безкраен цикъл от вселени. Раждат се и умират. И до днес Вселената продължава да се разширява. Но защо? Когато е станал големият взрив, Вселената е започнала да се разширява с огромна скорост. Това разширение не е спряло, защото няма нищо, което да го забави. В космоса няма край, в който нещо да я спре. Това е като да хвърлиш топка в празно пространство без никакво триене. Тя ще се движи завинаги. И така стигнахме и до втората част на видеото. Какво е Вселената от езотерична и духовна гледна точка? В много мистични учения се казва, че Вселената е нещо като огромен жив организъм, съзнание или Бог. Всичко е свързано с звездите, планетите, ние. Съзнанието не е продукт на мозъка, а основата на реалността. Материята е само сгъстена форма на енергия и мисъл. Херметизмът казва: каквото е горе, това е и долу. Структурата на атома прилича на структурата на галактиката. Това подсказва, че Вселената има фрактален, интелигентен дизайн. Дали наистина всичко по някаква случайност си прилича толкова? От духовна гледна точка, големият взрив не е просто физическо явление, а моментът, в който съзнанието или Бог решава да се прояви. Нищото не е празнота, а пълнота от потенциал. Сингулярността се разглежда като точката на божествената мисъл, която ражда реалността. В индуизма това е Брахман, в кабалата Ейн Соф, безкрайното, а в други учения – първичната енергия.
Вселената не е просто физическа реалност, а енергийно-информационно поле, изпълнено с съзнание. Материята е сгъстена енергия, а енергията е израз на мисъл или съзнателен замисъл на това съзнание. Всичко е свързано. Това е основата на принципа «каквото е горе, това е и долу». Защо Вселената се разширява според духовната гледна точка? Разширението е отражение на разширяването на съзнанието. Вселената не е статична, защото и съзнанието не е статично. То търси нови форми, нови преживявания. Тъмната енергия също е част от съзнанието. Какво е тя според езотериката и духовността? В езотеричните учения често се описва като етер, или първична субстанция, невидима, но всепроникваща енергия. Тя може да се разглежда като носител на информация и мисъл, средата, през която се проявява съзнанието. Като нашата мисъл също взаимодейства с нея. Ще си поговорим по-подробно за тъмната материя в следващото видео. Е така, скъпи приятели, отговорихме на въпроса, като разгледахме двете гледни точки. Тази на науката и тази на езотериката и духовните вярвания. Ако науката казва, че Вселената е родена от енергия, духовните учения казват, че тя е родена от съзнание. А може би енергията и съзнанието са едно и също. А в коментарите оставете вашето мнение по въпроса. Също така, напишете какво би ви било интересно да гледате следващия път. Благодаря ви за вниманието, абонирайте се за канала, за да си отговаряме заедно на още интересни въпроси от всякакви теми.